Здравейте всички, които ме гледате. Здравейте, белки. Аз съм Здравейте, аз съм и Трети. днес снимам на Skyblock в... На Skyblock снимаме. Да, и днес ще ви покажем Skyblock-а. Хайде да вземем малко от такова. Не можем. Някои неща. И това иска да е в нашия клип. Гледай го, бе. Значи, тук си има изтъп, там се тъпаш player's name, това значи тъп изтъпа. Как да отидем? Къде е Skyblock? Искам на Skyblock. Тъпа делете. Шоп. Его. Омега! Намалите телевизора! Пати, пата, пати, пата, пата. Намалите телевизора, защото не се чува. Не е така. Това е шоп. Това е Skyblock, къде е? Това е Това не ти беше показано, тук и ние влизахме. инфо. 3 drones. Ще прочета ли информацията? Аз вече прочетах. Не цялата. 3 drones. Get started. Айде, моля ви се. Това иска от Get started. Моля ви се. 3 drones. Много ви се моля. О май гад. Много ви се моля. Ако се молиш? Да играем. Здрасти, аз съм Фербер TV. Тук сега ще ви покажа моята ферма. Много е грозна. Спри да се легаеш. Спри да се легаеш. Фербер TV. Да? Тук има мелница и спри да се легаеш. Дигни си ръцете. Дигнал си ръцете. Сега ще ви сваля. Здрасти, Табелко. Чао, Табелко. Чао. Чао. Къде си? Тук няма... Айде да ми покажа някои други латове. Напиши спам. Къде? Напиши спам. Сериозно? Тогава напиши лоби. Лоби. Аз там съм. Логин. Ще ме видят моментално. Ти снимаш ли? Да. Ама ти как така се регистрираш? Просто пишеш лоби, не излизаш. Боже. Хора, ще ме видите първо. Не, как да спра видеото? Не може от Fraps. Ами, може ти просто да не го качваш. Добре, ще го изтрия. После обаче. Ще го изтрия. Къде? Там не да видя. Тук.